Не бих искал да коментирам познанията и качествата на Кристалина Георгиева в сферата на външната политика. Ако тя има амбициите да заеме този пост, мисля, че сега е времето да започне да коментира и някои външнополитически въпроси, което до този момент не е правено. Хубаво е, независимо от желанието ни и това, че тази кандидатура очевидно би стояла до последно, до следващото заседание на Европейския съвет, като такава възможност, хубаво е междувременно да се водят разговори за възможни други ресори. Тъй като има опасност, ако не го направим и чакаме 30 август да видим ще стане или не върховен представител, през това време да изпуснем възможности да договорим други възможности, които биха били не по-малко важни за България. Защото поста върховен представител за външната политика е висок, представителен, но преките ползи за страната ни от този пост, бих казал, че са по-малки, отколкото за някои други ресори, които не изглеждат чак толкова престижни и важни. Но чрез работата по тях, един български еврокомисар би могъл да направи повече реални неща за България.